Казвам се Николай Желев, завършил съм славянска филология с профил словашки език. В момента работя като главен асистент в Института по литература към БАН. Един такъв много незабравим спомен от времето на следването беше от първи курс, когато вече за пръв път имахме сесия и изпити и съответно само един шанс да си изкара определена оценка. И съответно това като за всеки нов човек си беше доста притеснително и плува по славянската филология. Тогава доцент Гешев пада ми се въпрос за възраждането на Украйна. И говоря, изведнъж ме прекъсва доцент Гешев и само ме пита: кажете поне двама украински възрожденци. И сещам се Леся Украинка, обаче се чудя сега за втори, да кажа. И идва ми в главата фамилията Шевченко. И си викам, няма това ще излагати сега, да кажа футболист. И седа мълча малко време и той доцент Гешев сега колега, как така не се сетихте за Тарас Шевченко? И тогава просто добих малко по-смелост, нали, и да е голяма глупост, по-добре да я кажеш. Възползвах се от възможността за обменни практики. Бил съм на летни школи в Словакия. Той е програма подобна на Еразъм между Словакия и програма. Пак е за 6 месеца, пак е с престой. Подобно на Еразъм е. Обогатяващото е, че дава възможност от първа ръка човек да се срещне с самата култура, с самия начин как самите носители на езика кореспондират с нея. Едно примерно от такива впечатляващи случки, дето съм имал, които аз никога не бих се замислил, че за един западен славянин би мислил по този начин. И като записваше, например, първия път на една от лекциите професора студентите и не само питаше за имената им, но питаше и как се пишат, понеже в западнославянските езици не се транскрибират имена от латински. Най-много подготвящо бяха, например, преводите. Защото това е една от работите, които най-често може човек да намери работа. Въобще е работата с език. Би ли трябвало да се поработи повече, за да има връзка между работодатели и студенти през университета по някакъв начин? Със сигурност. В моята настояща работа харесвам най-вече това, че мога да практикувам това, което ми харесва, именно да се запознавам с нови текстове, с нови идеи, да пиша за тях. Препоръка, която бих им дал е като влизат в университетът, винаги е нещо ново и непознато и много от хората ще се чудят за какво завършвам тази специалност, да не би трябваше нещо друго, но най-вече да го гледат какво биха искали да правят и да положат максималните усилия именно да постигнат това, което те биха искали да правят, защото ако го дължат на някого, то е поне на себе си.